Здравейте, днес е 24 юни, денят на чистачите и домашните помощници. И откакто съществуваме, това е 18-тият път, когато го правим. Еви и аз сме си изпълнителни директори, за да сме поблизо до вас и повече от тези дейности и видеоклипове към вас. Опитваме да правим това на няколко езика, както последния път обърнахме коледното послание миналата година. Достигнем до нашите хора с посланията. Какво представлява денят? Това е всъщност много важен ден за нас, защото на този ден искаме абсолютно да изразим нашата признателност към всеки един от вас. Защото вие сте тези, които всеки ден отново и отново се ангажирате да почиствате домовете и околната среда на хората, както и на фирмите, например. В момента това е абсолютно незаменима работа в нашето общество, така че голямо благодаря от теб и от мен. Разбира се, искаме да ви оценим и да ви дадем нещо. Ще се върнем към това до вечера, но тази седмица получихме много приятни съобщения и послания от много от вас. Едно от тях искаме да подчертаем с това видео. И това са домашните помощници от офиса в Остенде, които ни изпратиха много красива, много голяма пощенска картичка с техния собствен глас на много езици, за да ни подкрепят след изминалите доста бурни седмици. Тази година получихме етикета Best Place to Work, защото вие изразихте какво наистина мислите за нас, какво мислите за нас. Ние сме признати за работодатели в Белгия. Да получим такава картичка ми доставя удоволствие. Затова благодаря на всички домашни помощници от Остенде. И разбира се, за всички сме предвидили много хубав подарък на този ден на домашната помощ и почистването. Тази година е нещо, което обикновено можете да използвате с удоволствие в топлите дни. Ние се надяваме, че времето ще бъде по-добро, отколкото беше през изминалите седмици и месеци. До следващия път! Чао!